Здравейте! Това е нашата презентация, посветена на академик, професор, доктор Асен Златаров. Това е нашият първи слайд. На него ние сме направили съдържание чрез хиперлинкове и при клик на определена точка от това съдържание ви отвежда на даденият слайд. Също така сме направили да се появява навигационна система, когато кликнем на гербът на училището. Ето го и вторият слайд на презентацията. Тук ние сме представили кратка биография. Това е третият слайд за семейната среда, където сме представили снимка и кратка информация за семейството му. Нашият четвърти слайд. Тук сме представили част от по-известните цитати на Златаров. Нашият пети слайд, където сме представили снимки от неговият живот. И нашият шести слайд е свързан с нашето училище, чийто патрон е Асен Златаров. И на седмият слайд сме сложили снимки на училището. И крайният слайд има информация за авторите, ръководителите и източниците на информация. Това беше нашата презентация. Благодарим ви за вниманието.